И другото, особено пък в тия най-новите кооперации, които са тук, в Малинова повечето дори няма такси 16, продават, отдават апартаменти под наем, които все още няма такси 16, не се знае дали някога ще го изкарат. Ами 50% реално е супер. В смисъл сега то не е да имаш примерно само една сделка в месеца, за да разчиташ цяло само на един. Ами те брокерите взимат 40%, другото е за агенците и за нея трябва да остава. Толкова трябва да остава, обаче извинявай, много 80% на 1700 лева наем. Именно плащаш промишлен ток. Не. Много ясно, че е много без значение колко отиват при агенцията, колко остават от това. Брокерите. И така. Не избледнява. Ей, тая е тук. Ей, ама тя е така от началото. Ще участваш ли някога в Ергена? Никога не бих. Аз дори не го гледам. Обичана езика ли може да... Болеше ли пиаресинга? Не, аз се бях наплашила. Даже ми беше много страх. Много именно. То и оставете, ай сега, нали, найма. Първия найем, който плащаш, комисионната за брокера. И отделно на това още 2 найема депозит. Аз това тръгнах да говоря, че много се бях наплашила след като се пробие езика, че няма да мога да се храня, че много ще ме боли, но не. Още в началото на първия ден айденем и вечерта след поставянето вече си ядех бургери, калмари, глупости. Просто че ви адекватни ли сте. Какво се оказва на 5К, че трябва за началото не е повече от 5К. Къде си го постави? В Китен. Може да се разробиш в групите във Facebook. Аз там търся. Ние там гледаме обаче. Дори и в групите, които... Името на групата е примерно апартаменти под наем без агенция, да кажем. И там има брокери. И на 67 км. И то говорим за това. В смисъл без... Само това, което трябва да дадеш на брокера за тия пари. Отделно всичките разходи по нанасянето, защото ти буквално влизаш в апартамент, в който няма дори туалетна хартия. Къде изпреш устните? В Пазарджик при доктор Ганчева. Ние платихме 2 депозита найем и комисионна, което беше цял найем. Се изнасяш от стария, защото ми трябва 300. Какво работиш? Не работя. В момента някой път един депозит. Ами до сега само единствен път са ми казвали, че един депозит, обаче по комисионната беше 95%. Колко ти струваше обицата на езика и пъпа? Езика ми беше 80, пъпа ми беше, не помня. Извинявай за въпроса, но как плащаш, като не работиш нещо лично? Аз не работя. О, защо почнах да лагвам? Тихо, мамо, прави се. Аз не работя от 2 седмици, примерно. Как сме гели? Добре, само даваш 10 апартаменти под наем. Да, по принцип, да. Нема, защото едното с другото, да. В групите във Facebook има доста апартаменти, които се отдават под наем от собственик. Аз не съм на оглед. Изглеждаш шегочен. Успех. Благодаря, аз стискайте ми палци, наистина. Няма нещо в ученето. И така, къде изтъриш апартамент в Малинова долина, студентски, Витоша, младост 1, Диана Бат. Някоя по-адекватна част на дървеница. По принцип банка да, ама ще видим. Каква спирава използваш в момента? Даже съм забравила да изслужа спирава, иначе
тези. Не сенс. Къде е кученцето? Не е при мен.